20 часа и 10 минути. По-рано днес къщата се превърна в истински рай, а са квартирантите в добри и чисти херовимчета, които спазват законите на любовта и добротата. Но за да достигнат пълното смирение, те трябва да преминат през серия от изпитания за своето его. В дилемите на добротата съквартирантите трябваше да направят трудни избори, като например... Ангели, ето и дилемата, пред която е изправен Ричард. Вие решавате дали всички да видят какъв самохвалко е той или Ричард да си обръсне главата. Гласувайте сега! Може да остана в историята, например. Би трябвало. А докато излезем, ще се поделя. Би трябвало да остана. Да ме реализира. Ами... Рози. Между нас ще остане. Ето между нас и цяла България. Между нас ще остане на микрофоните. И цяла България. В дилемите за Рози, ангелите дадоха равни гласове и тя трябваше да се обясни в любов на Ричард и да спре да общува с него за неопределен период. Без капка свян от думите си, маданският любовник е отново обиден на съквартирантите си, че са го лишили от компанията на жената, която го изстреля в историята на шоуто. За Ричард обаче, думите, които Рози трябваше да чуе, не са толкова важни. По-важното е, защо сред съквартирантите имаше и такива, които пожелаха двамата да спрат да общуват. Аз се чуя, що всички гласувахте, вместо Роза да каже това да... Към мене вие гласувахте да не си говори с мен. Чакай, дадох да нямате контакт. И аз дадох това. Кажете защо. Защо? Тя е обвързана, как ще му прави любовно обяснение? Не ти разбирам твоето обяснение. Е, моето обяснение е точно защото тя казва, че е обвързана и точно поради тази причина да нямате контакт. Може би има и... Да, има и трета страна. Тя е твоята гледна точка, защото ти знаеш много добре какви са ви отношенията. Ние не знаем. Ние само... Вадим изводи от това, което тя е казала, от това, което виждаме, разбираш ли? И понеже въпросът е отпратен към нас, ние затова гласуваме по този начин. Окей. Страшно. Не се чувствам дължен да давам обяснение за каквото и да е. Много странно ми стана. Ти виждаш ли, че аз в последно време с почти никой не общувам? И като не общувам и с някакво, какво сам да си общувам да си? Обикалям вънка по цял ден. Защото това решение беше дали да общуваме. Аз нищо приех като това да не общуваме двамата. Не като вие, че искате да няма обяснения, че вие искате да не общуваме двамата. Аз точно обратното, не искам да има обяснение, не че да не общувам. Аз се чуя, защото точно безпоред тебе и това дето знаеш, че и двамата ви уважавам много, защото точно вие пък го дадахте. Ама да ти казвам защо бе, за нея мисли бе човек. Е, аз го приемам за себе си. Ако ти трябваше да направиш обяснение, нямам нищо против. Ти нямаш връзка, тя не е дължа да го приема. Нали, аз го приемам като това, да не, че вие гласувахте, за да не общуваме. Напросто, не знаеш какво. Гласувахме, за да не прави обяснение, не да не общуваме. Тя не мога обвързана жена, ще ти прави обяснение в любов пред цялата страна, тук да... На мен ми се стори, че той каза, че сте спали заедно. Ага. Ама сигурно ли каза, че не е съм така? Сигурна. Или по-скоро... Или се пофали, искаше, или иска да остане това. Искаше да остане това. По-скоро така. Ага. Зрителите. Да. Каза, по-добре да си хода вече. Аз да си свърших работата. Нещо такова не съм сигурна. И аз много не разбрах. Ага. Не го заяви така. Добре. Окей. Okay. Аз съм окей. Аз си казах преди 3 седмици трябва да има сторилайн. Ти помниш ли това? Mm-hmm. Всичко е наред при мен. Надявам се, че... Че при тебе... Че... Ще беше... Да, 2-3 дни. Всички в къщата изглеждат по-притеснени за имиджа на Рози, отколкото самата тя. На нея ролята на ракета-носител към финала на Ричард съвсем не й тежи. Моделът има свое обяснение за това, но то звучи повече от парадоксално. Може би аз имам някаква... някакви схеми, така да се кажем. Не ли по-добре Big Brother да знае? Не съм сигурна 100%. Рози, какво правиш?
Мисля, че трябва да има, трябва да има всеки герой, трябва да има различни... Не трябва да си плосък характер, трябва да имаш някакви приказки. Нещо трябва да се случва. Big Brother разбира приказките, но не разбира действията ти. Да. Това е една от приказките. Защо играеш тази игра? Значи, аз не очаках, че той наистина ще казва 100%, че е спал с мен. Ние се разбрахме, че това няма смисъл. Няма да правим и да казваме и така нататък. Какво се случва между теб и Ричард? Е, това големия въпрос. Хайде да се опитаме да му отговорим. Прекръщала ли си го? Да. Целувала ли си го? Да. Било ли ти е приятно? По принцип, честно казано, обичам да ме прекръщат. Разкажи ми за твоя приятел в реалния живот. Окей, ами, аз съм щастлива да сме заедно, защото се чувствам много добре, когато сме заедно. Той ме носи в равновесие и много се смееме заедно. Изпитваш ли любов към него? Да. Какво би му казала в момента? Че го обичам. Как се казва той? Фредерик. Мислиш ли, че Фредерик вижда всичко, което се случва между вас и изпитва удоволствие от това? Аз мисля, че го вижда и не мисля, че се кефи. Защо тогава го правиш? Защото това е една игра.